Това е Искра. В гимназията завърши в паралелка с архитектура. Това е Ивайла. Тя завърши пиано, но гледа в TikTok астрологични анализи. Това е Мариан. Той е брокер. На него са поверени продажбите в сграда Flora Residence. Отговорна задача. Добър ден. Тук е много чисто, бе. Ама тази спалня, защо няма прозорци? Това е банята. Банята. Добре, да видях, че стаите са големи, ама каква ви е височината на таваните? Средната височина е 2,80. 2,80. Ама дограмата не е сложена. Аз откъде да знам, че утре няма да ми пляхнете някой буклук? Заложили сме алуминиева дограма Рейнърс троен стъкло пакет. Троен стъкло пакет, алуминиев. Добър ден. Един момент, моля. Кой е номера на апартамента първо? 7. Добре, продължаваме. Приятно ми. Аз само да кажа, че свиря на пияно. Интересуваме как ще го качим догоре и дали съседите харесват Вивалди. За качването нямате никакви проблеми. За 10 човека е предвиден да бъде асансьора. А относно шумоизолацията, предвидели сме такава да има във всяко жилище. Сега на мене ми е много важно за звукоизвличането да поддържам целогодишна температура 23,7 градуса. Добре. Именно за това сме се погрижили през зимата да има термопомпи с по-добро отопление, а за лятото климатизация. Купуваме! Купувам! Ей, хора! Тази сграда не е за всеки. Има само 15 апартамента, възможно най-високо качествено строителство и ние си подбираме клиентите. Вътре. Ще ни бяга той от сделка, като не сме в ретрограден Меркурий. Аматьор.